Здравейте, приятели, аз съм Тофи Каван, а тук до мен е 030. Кажи здрасти. Здрасти, Коста! Страшен пич като мен, аз съм Богдан. И като виждате... Тук сме в Minecraft Survival! Да, епизод 5. Като виждате съм довършил къщата за целия размер. Аз съм този етаж. Хора, аз буквално съм до него. Да, не е сигурен след. И вижте това, тук имам два енчантни тегла. Не съм чипал, но просто намерих още два диаманта и забравих, че трябва да си направя меч. И си направих още един енчантен тегъл. Enchanting Tables. Вижте, ти си направих една кошица. Може да видим да купувам. Какво ще вземете, нали? Добре, бе, както се искаш. Гледайте, Да не забравя, абонирайте се за него. да, абонирайте се. Той е як Twitch. Заслужава се да се абонирате. И джампът много не. Нищо ще се научи, човек. Днес имаше джампър в един сервер. Да, ние мислим да почнем да снимаме на него. Гледайте, къде имам две кралички. Искате да се искате. Ние мислим да снимаме на него. Да. Мислим от утре да качваме епизоди. Да. Ако намерим време, де. Там гореше ли нещо или? Бъдва всичко. Ще те замазва кошчица. Мазва кошчица, говорят. И да, ако разбирате в момента, ще стигнал Opsfind, какво ти ма за къщата? Виждам някакво усмихната човек. Нали? И сте шестия човек. Нещо яка е. Да, човек, много яка. Че да е, човек. Защо? Не, защото... такова. Глей сам. Брат, глей. Къде го остава? Защо се уби? Защото майки. Ай, аз се излъча. Казах ти! Ти си странен! Ме плашиш! Аз правя безсмислени неща от Minecraft Survival. Например, вчера докато нямаш какво да правя, не съм снимал. Направих тези... Ти нямаш крави и викам, няма крави ли? Също добавям малко крави. Пак ти ударих и на крава и човек. Почваш да ме плашиш, човек! Се убиваш, ти си ненормален! Не. Хора, да не забравяйте да се абонирате за Лудия. Пак ще уби. Качал. То се болен. Ами какво да направи човека? Какво да правя? Нали с рапърска шапка, кефи са, че се убива. Ще спра се килвам, ще малко става банално вече. Да, загуби си левове. Ако искаш да знаеш. Да, кой левел? Ти да знам, че... Малка още аз си енчантвам бронята. Мамко! Загуби си левел! Това е възможно. Окей, да проверя често. Сумисията бил като толкова често си направил. Добре, чуй си за камък. Защо трябва наистина да се направя табелки? Че да е? Скотина, няма да бъда така, добре, мерси, приятеля. Приятеля. Ти ще ме Той е две човек, да ти стигне. Кой ще е? Не тебе. Пък искаш да си направя златен. Не. Ти нормален да си. Не си ходя пръчките ми кажа. Ти нормален. Да ще направя златен. Като бях страшен ботчик, имах един стак злато, един стак диаманти. Диамантите ги използвах да си направя мечове, пък златото го използвах за кирки. Да, че то не си струва да го направиш, защото за секунди ти свършва. Купай се. Стане, нали? Златната кирка беше най-здравата кирка. Да, много здрава. За 3 копа не свършва.
Вижте колко е яко. Мъгла. Аз знам кои са най-здравите кирки, вече. Дървените. Да! Да, те са най-просто прот. Като видиш хирогран и викаш, мале, да вадим дърната кирка да го убим. Пат. Ще свършим дърната кирка. Гледай моята камерата имам от първия епизод. И още не е свършила. Защото не копал, виж. Достатъчно. Гледай съм по-добре. Ти фърля кирката. Ти за кого направи с дърво? Де я знам. Добре, хора, сега е момента да спра да говоря. Той спря да говори, защото е шибан, як гледа. Тяхните. Ей! Че да ме чуят. Едва беше баща му. Спрях да говоря, но това не означава, че спрях да чувам. Не, спря. Тук има лазурит. Не съм Ти си ненормален, бе! Не съм взел лазурит. Ще не го това. Преди малко как съм убил. Видя ли? Като ти бил. Това е хубаво, за да е истина. Де да се умираха толкова лесно. Не знаеш ли, не си дознял някой от епизодите, тук имаш няколко диаманта. Не, че казвам, гледам по-големи прота от тебе. Като кой? Няма по-голям про от мен. Да. По-голям про от мен, не знаеш, че няма. Съм най-голям про. И това ще бъде за този епизод, айде чао.